Здравейте! Днес е Великден и реших да направя видео какво ям през деня. Предполагам, че ще е по-скоро като влог, защото ще говоря повече. Още не съм сигурна как ще стане, но това е за момента. Сега отивам да справя закуска и ще ви я покажа след малко. Така, за закуска имам обесени ядки с моркови, ябълка и банан. Отгоре имам нарязани пресни ягоди, банан, чия семена, кокосови стъргучини, оризови люспи и това е домашно мюсли, което си направих. Между другото, според прогнозата за времето, днес трябваше да вали и да е мрачно. Обаче е слънчево и е топло и чувам птички. Прекрасно! Сега отивам да карам колело и предполагам, че след това ще тръгна с мама за вилата. Тоест няма да съм в Бургас, но това не е от значение. За обяд имам нахутени кюфтенца, хумус, салата и моркови. Трябва да стигнем до там. Току-що си опекох кознака и сега преди вечеря ще ям кознак с топло мляко. Така че, както сами може да се уверите, не пропускам нищо на Великден. Мога да ям всичко. Просто замествам традиционните продукти с растителни и готово. За вечеря си приготвих печени зеленчуци. Това са моркови, картофи, тиквички и също така салата с домати, авокадо и краставици. Това не са всички зеленчуци, които изядох. Просто първата ми чания. Затова, ако си мислите, че съм яла малко, не е така. Ядох доста. Това беше всичко, което ядох днес. Поради незнайни причини не бях много гладна. Добре ден, може би вчера вечерта ядох прекалено много. Исках да ви кажа, ако имате някакви въпроси, може да ги зададете в коментарите и аз ще ви отговоря. Скоро мога да направя и Q&A, свързан изцяло с храненето, така че не се притеснявайте да задавате въпроси и благодаря ви, че гледахте видеото.